Не раздяла дойде първо може би от текста. Аз имах първо текста на песента. От една много стара библиотека, от една книга, която се казва Любов, магическа реалност. И вътре има любовна лирика на наши български автори, много отминали вече. И всъщност там открих текстовете и направих една компилация от текстове, които така ме докоснаха. И след това направихме Румен Румбаляка организира един музикален лагер на неговата къща на морето, в който поканихме Мила Роберт, Молец, Симо от Симо и Тромбоби, Камен, мен, Хюго и Румен. Аз му писах на Камен, той е също от нашия град. Камен е от Шумен, не знам дали знаеш. Не знае. Да, писах му тогава, като излезе парчето. И му казах, че ще идваш и той много си скефи също. Камен е бил тук няколко пъти. От всичките изредени само Мила Робърт не е била. Молец като бяха при нас, имаха само 2 песни излезе. Да. Кой каза друг? Симо и Тромбови, да, даже пяха тук. Яко. Те са страшни. Бати лицата ни направо. Но това е също едно изцеждане на още един цвят върху нашата палитра. И то какъв? Това е фънки R&B. Майко мила. Но да, и какво? В къщата на морето? И в къщата на морето, обаче аз имам представление и репетирам в театъра до 3 август. А те вече са там от 3-4 дни на морето. И минах за един ден. Толкова успях да откраднеш. Да открадна. Да, ама всеки е в някакъв процес, всеки някаква музика вече е започнал, стиковали са се. И аз минах и така не можах някак да вляза в техния режим. Трябваше да замина за Варна, така или иначе. И само минах да ги видя общо взето. И вече съм на вратата, отивам да си отключа колата. И Юли от Молец ми каза: аре, бежайки, остани, дай набързо, ще нахвърлим нещо. Поне да не е било направо. Да не си къпо. Аре, добре. И се върнах и с Юли, Криската и Камен всъщност започнахме бита. Камен вика: как си го представяш? И аз му казах, че в момента слушам един албум на Янка Рупкина, който не знам дали сте го слушали. Не знам кой е. Да. Но тя има един жесток жесток албум в YouTube. И му казах: искам нещо космическо, така общо го насочих на къде. И направихме един бит. Си го метнал в него и ти се води баш. На Камен? Да му е супер удобно. Измъча ли го? Да, малко да. И всъщност тогава го записах грубо с един микрофон, с едни чорапи, супер импровизирано набързо. И така, и то си остана там. И минаха 4, 5, 6, 7, 8 месеца. Аз репетирам представления, гардеробите, лятната работина, всичко се случва. И по едно време си казвам: аре. И се звъня на Камен, виждаме се, довършихме парчето и стигнахме до някакъв етап. И аз влязох в нови репетиции на Частици жена в Народния театър, в които си партнирам с Стефан Володобрев. И Стефан ми каза: какво правиш, ти правиш музика? Аз казвам: да, ама не съм правил много време, сега, нали, театър, това. Той вика: дай да чуя, пуснах му и той каза: леле, това е жестоко, ама е много арт. Защото общо взето структурата на парчето... Той да каже, че нещо е много арт. Структурата на парчето беше като БГБД, не беше толкова радиофонична, както е в момента. И той го чу и дойде с мен и Камен в студиото на Камен няколко пъти и направи малко по-различна структура на парчето. След това го взе в своите ръце и по-отидохме при алгоритм в Мюзикалтор. Не в Мюзикалтор, в Монте Мюзик. В Монте Мюзик и всъщност той направи аранжимента такъв, какъвто е в момента. Тоест не точно. В един момент ми пращат Не раздяла и тя звучеше мажорно. И звучеше като на Music Idol BG радио, такова мажорно звучение и си казах: не, това е всичко друго, но не е моята песен. Много ясно. Върнахме се пак в студиото на Монте и така общо вече достигнахме баланса между това, което те предлагат и това, което аз искам и си представям. И го завършихме. И заминахме вече с Жоро Пев
да снимаме клип с моите момчета, старшелите, с които се снимам всичките клипове. На една стара къща в село Левски. За ден и половина го заснехме цялото парче. И така, и си казах, не, трябва да излезе на есен, защото това е всичко друго, но не е лятно парче. Да. И така, върнах се от морето, имах рожден ден на 10 септември, на рожден ден реших, че ще пускам. Така ли стана? Да. И така излезе на резултат. Супер е.